Водата е живот. От нея започва всичко. Реките, горите, планините. Но този живот започва да изчезва. Горите се секат. Реките пресъхват. Земята се напуква под жегата. Природата вече говори и пита: къде изчезва водата? Нека се опитаме да разберем. Чуваш ли песента на планината? Шумът на реките, които се раждат от вечния сняг? Тропотът на водопадите, които танцуват по скалите? Шепотът на горите, които пазят прохлада и дъх на живот? Това е земята ни. Тя ни посреща с меката си зеленина, с аромата на смола и диви цветя. Всеки камък е памет, всяко дърво – страж, всяка капка – обещание. Водата тук не е просто река. Тя е кръвта на планината, песента на небето, огледалото на облаците. Това е България, която обичаме. Пълна с живот, с гласове на птици, с смях на деца край чешмата. Земята, която ни къпе с дъжд и отолява жаждата ни със студена, жива вода от сърцето на скалите. Но всяка песен има и тишина. Всяка река може да спре да пее и всяка гора може да загуби гласа си. Това, което днес изглежда вечно, водопадите, които не спират и горите, които сякаш нямат край, утре може да бъде само спомен. И тогава красотата отстъпва място на нещо друго. На тишина, на пустота, на болка. Днес песента се превръща в тишина. Там, където е бликала вода, стоят само камъни. Там, където гората е пазила влага, има прах и пепел. Реките се свиват до плитки локви. Язовирите изчезват пред очите ни. Пожари изпепеляват това, което е било живот. Какво направихме с земята си? Къде е реката, която поеше полята? Къде е изворът, който никога не пресъхваше? Ние ли я източихме? Природата ли ни наказва? Или някой друг дърпа конците? Истината е скрита дълбоко в планината. И днес ще тръгнем по нейните следи. Моята любима част от Витоша е около село Железница. И зиме и лете тя винаги е била красива. Там има една пътека към Черни връх, която минава покрай хижа физкултурник.
В жегата няма по-голямо щастие от това да достигнеш гората и да почувстваш хладната и сянка. Но с всяка изминала година, тази гора оредяваше. Все повече и повече. Докато миналата година, тя беше толкова изсечена, че пътеката вече не приличаше на пътека. Беше дълбоко изровена от тежките камиони, които извозваха дървесината. Разбира се, всичко е под предлог. Санитарна сеч. Но гората не е санитарна операционна. Тя е жив организъм. И когато я режеш година след година, тя не оздравява. Тя умира. Гледките от хижата са просто божествени. И няма как да ги пресъздам с капаната камера на телефона си. Просто тогава нямах нищо друго под ръка. Край селото тече една прекрасна река. Река Железница. Живописна, пълноводна, винаги носеща живот. Но всяка година тя ставаше по-малка и по-малка. Защо ли? Когато гората изчезва, водата си отива заедно с нея. Това е само един пример. Един къс от Витоша, който обичам. Но такива истории има стотици. Може би дори хиляди. Гората и водата вървят заедно. Едното не може да съществува без другото. И ако загубим гората, ще загубим и водата. А с тях и самата планина. Къде изчезва водата? Първо, най-очевидното. Малки водноелектрически централи. Те улавят водата високо в планината и я затварят в тръби. Турбините работят, а долу в коритото остава само камък. Това е факт. Местните го виждат. И гневът им е справедлив. Но нека погледнем и другата страна. Вецовете дават ток. Те са източник на чиста, възобновяема енергия. Не замърсяват въздуха. Не отделят въглероден двуокис. И в свят, в който търсим алтернативи на въглища и газ, те изглеждат като добра идея. Но цената често е скрита. Една малка река може да изчезне напълно. Рибата изчезва с нея. Гората край реката пресъхва. Селата долу губят вода за чешмите си. В някои райони на България. По едно и също дере има построени по няколко веца. Водата изчезва километри наред. И хората питат, това ли е цената на чистата енергия? Разбира се, има и добри примери. Централи, които оставят част от водата да тече свободно. Хора, които пазят реката, докато я използват. И така трябва да бъде.
Въпросът не е дали вецовете са полезни или вредни. Въпросът е как ги използваме. С разум или с алчност. Защото реката не е просто вода. Тя е живот. И когато я затворим в тръби, можем да получим ток. Но губим много повече. Местните хора го знаят. И техният гняв е справедлив. Защото когато реката изчезне, изчезва и част от самата планина. Водата не се ражда от нищото. Тя идва от снега, от дъждовете, от гората. А тези дарове днес се променят. Зимите вече са по-меки. Снегът е по-малко и се топи по-бързо. Лятото е по-дълго и по-горещо. Изпарението изяжда водата още преди да стигне до реките. Дъждовете идват на порой, силни, кратки, разрушителни. За час коритата преливат. Но после седмици наред – тишина. Това не е мит. Това е статистика, събирана десетилетия. Но има и още нещо. Човекът променя климата не само глобално, а и локално. София е жив пример. В подножието на Витоша, в Бояна, температурата може да е 10 градуса. Само на няколко километра по-надолу, в Борово, тя е поне с 3 градуса по-висока. А в центъра, понякога разликата е още по-голяма. И това не е само заради надморската височина. Разликата в метри е малка. Причината е друга. Градът задържа топлината. Климатиците изхвърлят горещ въздух. Сградите пречат на свежия въздух от планината да проникне. Асфалтът и бетонът акумулират жега през деня и я излъчват нощем. Така градът става изкуствен остров на жега. Микроклимат, който променя не само въздуха, но и водата. Защото по-високата температура означава по-бързо изпарение, по-бързо пресъхване на почвата и още по-малко вода в реките. И докато ние строим още и още, водата тихо си тръгва. Водата е живот. Но днес тя бавно изчезва от реките, от изворите, от самата планина. Причините са много – климатът, сечта, вецовете, градовете. Но резултатът е един – тишина там, където някога е бликал живот. И ако не започнем да пазим водата днес, утре ще бъде късно. Ако това видео те накара да се замислиш, натисни палец нагоре, абонирай се за канала Природа.бг. Чукни камбанката, за да си винаги информиран за всяко ново видео и сподели с приятели. Защото природата има нужда от гласове. Благодаря ти, че гледа.